Знаете, частички отбори следващата година, главната цел ще бъде най-големия форум и за нас това ще бъде, разбира се. Затова цялата подготовка на всички спортисти ще бъде насочена за Олимпиадата. Няма да държим дори на европейско да се участва, но това предстои да го решаваме, когато всички треньори дадат плановете си през пролетта, но като федерация ние го поставяме като цел. Това да мога да го взема. Олимпиадата ще бъде най-голямата ни цел и мога да поздравя също Тони Синапо за прекрасното класиране на световното, да продължава с сериозните си стъпки и да гони по-големите. Митко Герджиков също. Също успя много да помогне на щафетата, на щафетните състезания. Мишо Клечаров се включи в момента, когато Митко не беше толкова добре на самото световно. И така успяхме да извоюваме нашите цели, които си бяхме поставили. Благодаря на целия екип, който работи и даваха всичко от себе си през целия сезон. И това биатлона да продължава с своите добри класирания. Много благодаря.